Как и хора, аз съм Перталгат и сме в PP Elitecraft, ето го. И днес ще ви покажа новия спаун. Ето го отвънка как изглежда. Правили сме го на ръка, не сме го тиглили, нито на World Edit сме го правили. Абсолютно всичко на ръка. Мала дупка, като ние сме правили ето така. Така може би така сме го правили. Ето го отвътре как изглежда, ендер честове, енчантали, нови капани. Тук има един замък. Шит, какво е това? Не знам. Ето го замъка, все още е в ремонт. Нищо не съм го правил. Друго нищо няма. Освен, както казах, новия спаун. И да, това беше. Довиждане.